всичко си забравял. Не, Аз лично съм забравял всичко. Тоест, има един трепет в това дали ще се справя на стадиона. Говоря много сериозно. Разчитам на колегите ми, които са изключително професионален, огромен екип и които все пак ще ми помагат в абсолютно всичко, във всяко начинание, защото ние де-факто ще имаме една репетиция и това ще е. Мислил ли си, че сега, когато се върнеш отново на сцената на капките, може отново да ти хареса? Ама то ще ми хареса. Да ти хареса така, че да отворим нова глава в телевизионната история на Зорка. Не, чак за нова глава не, защото е много... Не става просто. Малкият си има училище, има си своето място, ние си намерихме нашето място. Когато промениш коренно живота си, както ние го направихме, е много трудно се говори за завръщане и за такива неща просто. Знаеш ли, с много хора съм си говорил, които са имали популярността, която имаш ти, суетата е голямо нещо. Тя как се потиска? Как се свира там в едно чекмедже някъде в Испания, за да можеш уверено да казваш това, което казваш сега? Какво да ти кажа? Суетата, аз съм много суетен човек, като всеки актьор, ама в един момент си дадах сметка, че той беше тогава по-малък, но с 11 годишен син, може би тази суета трябва да я попотисна леко и да погледна живота малко през неговите очи, защото това е по-важното. Потискането не я потискам, но го правя през картините, правя го през новото предизвикателство, което съм си направил, въпреки че рисувам от малък. Де-факто това е един свят, който без преподаватели се опитвам да откривам сам. А това е много трудно. Как разбираш дали си добър в това, което правиш? Доверявам се на критерия си. Изграден през всичките тези 35-40 години, нали, творческа дейност. Така че единствено, ако на мен до някаква степен не ми харесва и ние пускам картината. В смисъл, оставяме да поотлежи леко, после пак я доработваме. И така. Ето я. На 14, 18 часа. На коя камера? Ето я. Да. Това е Дон Кихот. Гиньол играе Дон Кихот. Част от изложбата. Добре. Така че, заповядайте, според мен ще е интересно, ще има много хора.